е официален стандарт за секстари, основната мярка за обем в римския свят. Той е изработен вероятно в Константинопол и се издава от името на император Валент. В центъра виждаме и императорския венец. Т.е. това е възможно най-официалният стандарт за мярка. Когато обаче измерихме обема на този съд, се установи, че секстария, който имаме тук, датата му е около 375 година, е с обем 820 мл. Докато един-два века по-рано стандарта за секстарии е много по-нисък, около 600 мл. По-късно, в края на 5 век, пък секстария вече става над 900 мл. Имаме такива секстарии по 960 мл. Защо става тази смяна на стандартите? По две причини. Първо, защото в секстарии се измерват данъците, които трябва да се плащат в натура. Най-вече зърното, тъй като зърното се измерва в обем. И има някакви стандарти за данъците. Като се повиши мярката, когато един секстарий стане от 600 мл на 800 или на 960, съответно хората плащат по-високи данъци. Другото нещо е свързано с изхранването на войската и може би точно това е предизвикало появата на тази официална мярка в Делутум, тъй като по това време Делутум е един от градовете, които се използват от войските на империята при отбраната срещу готското нашествие. Защо се налага да имаме по-високи мерки? Тъй като при снабдяването е имало значителни злоупотреби. Например, когато се дава на войниците брашно, тъй като те имат право да получават на ден определено количество брашно, то се навлажнява, за да се измени неговия обем. И поради тази причина по-високия обем на секстарията осигурява повече храна за войниците, дори ако има някакви злоупотреби от страна на снабдителите. Така че това са причините мерките постепенно да се увеличават. От една страна все е секстарий, но този секстарий се увеличава в времето. Освен това, имаме и по-малки мерки за обем, тъй като е много по-лесно при насипни стоки, при зърно, брашно, да се мерят чрез обем, а не чрез претегане, което е много по-важно. При измерването на обема просто се запълва секстария, той може да бъде или заравнен горе, или с купчинка, с връхче. Да. Което е малко по-различно като мярка. И това е най-бързият начин за измерване на насипните стоки. Съответно, по-малките чашки, те са необходими за подразделение на секстари. Възможно ли е да говорим за течности при тази чашка, която е открита заедно с секстари? По-скоро става дума за насипни стоки, тъй като за течностите съдовете, които се използват са с по-различна форма, търпено са с по-тесен отвор отгоре, тъй като тези чашки, които са с голям диаметър отгоре, дават възможност лесно да се заради. Понякога даже се поставят върху чашките нещо като метална решетка, която да помага да се постигне равна повърхност. Тук също имаме следи от запояване на такава метална решетка отгоре.
А тя е върху секстария, може да ти ги върху покажеш? Върху секстария, ето, виждат се, ето тук следи от запояла. А, да. Тук имаме и тук също тя е обменно, като с три така, пластинки, които се сливат в средата, като знака на Мерцедес. Да, да, да. Ако можем така да се изразим. Освен това имало е и запоена дръжка. Ето тук, но както при почти всички намерени секстарии, тези дръжки не са запазни, тъй като те лесно са се... Тоест, тук отчупват. Не е просто тънка стената и се не, боя... Не, тук е имало дръжка, то даже която си личи, да, къде е била запоена. Да. Иначе самите секстарии при изработка, те обикновено се правят малко по-големи като обем и след това се изпиляват отгоре, докато се постигне необходимо обем, защото ако се направят с по-малък обем, няма как да се увеличи. И освен това, те допълнително са били обработвани и на струп при този си величи. Ето тази. Точката. Да, тази точка, където е бил захванат и именно чрез въртене на струк са получени и тези линии, които служат за украса. Да. Другият начин за измерване това е чрез претегляне. Тук също имаме еталони, които са изработвани от бронз. При тях, за да се уточни теглото, могат да бъдат, може да бъде добавено олово, нали, ако са по-тежки, тогава се изпилява част от тежестта, ако са по-леки, се добавя олово и те също са маркирани с надписи. Тук, например, не личи много ясно, но надписа е 2 либри. Либрата е основната мерна единица. Една либра, от името ѝ идва и името на лирата, като парична и тегловна единица. А една либра се разделя на 12 унции. Тук, например, на тази теглилка означението е 6 унции, или това е половин либр. За разлика от секстария на императора, тук нямаме означение кой е отговарял за този тегловен стандарт. Възможно е това да са и местни магистрати, които се занимават с мерките и теглилките. Другия измервателен прибор, това са кантарите с противотежест или с топус, както са известни в българската традиция, тъй като те се ползват от античността до днес. Да. Тук имаме система за окачване. Може да се окачва по два начина, затова имаме и две халки. При единия случай се окачва на тази халка за по-голямо съотношение между двете страни на този лост, който се получава, докато при другата лъха, тя е съвсем близо до единия крак. Тук е била окачена противотежестта, която също е с определена стойност, а тук се окачва това, което се претегля и върху тази скала имаме нанесени деления, според които се установява точното тегло. Този тип кантари също действат много бързо, тъй като просто се окачва тук това, което се претегля и се придвижва, докато настъпи равновесие.